Вече бяха задавани страшно много въпроси по отношение на квартал Лозенец за хора, които се прибират от чужбина там. Ние сме сигнализирали областната дирекция за такива случаи, областния управител, РЗИ също, и там се извършват регулярни проверки, за да бъдат установени такива лица и да бъдат поставени под карантина, както е в момента по правилата и по закона.